Филма го снимахме 2007 година в Италия. Причината да го снимаме беше годишнина тогава, 2008 година, се навършваше 100 години от, ако не се лъжа, рождението на един от братята, на големия брат на Асен. И идеята на Венета, която се познаваше с италианска, т.е. с вдовицата на по-малкия брат на Илия, беше просто това за Вене, в което според много българи е нормално и то още от едно време се казва, че никой не е пророк в собствената си държава или собствения си град, в даден случай държава. Двамата са станали известни именно в Италия. Първо Асен със своите скулптури, Асен Пейков, и по-късно Илия, който е живописец, който рисува космоса. Самия филм е в две части. Първата е за големия брат, за Асен, кратък, биографичен. Втората част за Илия, с спомени на живите 2008 година Йоле. Тя все още, доколкото знам, си е жива жената. С негови приятели на Асен и на Илия, италианци. И в рамките на 30-40 минути описваме точно живота на двамата българи, най-вече в Италия. Просто причина, че още с завършването Асен напуска пределите на... Той завършва академията в София, художествената, и непосредствено след това напуска и отива да учи в Италия, т.е. в меката на скулптурата. И там остава, жени се, създава семейство, по-късно брат му също се прехвърля в Италия, малката им сестра, която е 2008 година беше, се видяхме, но там поради някакви причини не участва в филма. Чисто български, бих казал. В нощта на музеите първо ще представим книгата на баща ми, биографичната книга на Георги Колев, който беше дългогодишен оператор в националната телевизия, който за жалост миналата година почина и не успяхме да направим тази презентация, и тази година той трябваше да навърши 80 години. Това беше и идеята да се направи книгата. Покрай презентацията на тази книга решихме с майка ми да, фактически да покажем някакъв филм. И понеже този италиански филм, който с Венето направихме в България, се оказа, че има единствено в Севлиево по време на някакви чествания в родния град на двамата братя, Севлиево. Там е бил показван. В други градове, особено в Добрич, не. Та идеята им беше точно това да направим.